Здравейте, аз съм Шмартката Панарова. Сега ще отидем в замъка Краставицория, за да видите пекащата краставица Красто. Вече сме в замъкът. Сега да намерим и Красто. Ето го и него. Дошли сме точно на време. Сега го вижте. Хей, какво ме гледате? Я се разкарайте от тук. Това беше Красто. Аз ще се прибирам. Чао!